Геопарк Платото Мехединце. Над 100 000 хектара. Това е просторът на геопарк Плато Мехединц. Зона, обявена за защитена в Румъния, с решение на правителството от 2004 година. Тя е място, където природата с ръка на опитен майстор е създала кристални шисти от юра, а редки карстови геоложки образования, като например моста на Бог, както и пещери, дупки, клисури и канавки от най-зрелищните. Този благословен периметър срещаме няколко защитени територии, в това число карстовия комплекс при Понуареле, Люляковата гора Понуареле, Корнето Бълци, Канарите на Тополница и Пещерата на Тополница, Корнето Въи и Валя Манастири, Варовиковите стени при Извореле Кошуштей, Пещерата Епуран и една от най-интересните подводни пещери в света, Пещерата Изверна. Като цяло, геопаркът разполага с 10 одобрени туристически трасета, които водят туристите към най-зрелищните карстови и планински пейзажи. Проект. Разработване и промоциране на съвместен природно-туристически продукт. Маршрут – защитено природно наследство на територията на трансграничния регион Румъния-България е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие по програма Интеррег 5А Румъния-България.